13 години, още като студентка, тя е имала ясна цел в живота си. Да ръководи туристическа компания и да показва нашата красива природа на чужденците. Когато попада случайно в дом за деца с увреждания, на мига забравила личната си амбиция. Видяла едно дете с ампутирани крачета, което е посрещнало с най-невероятната усмивка, която някога е виждала. После видяла със сърцето си и всички останали деца в този дом. А след време и децата в много други домове. Видяла техните усмивки, но и тяхната тъга. Много голяма тъга. Това променило живота й. И този на хиляди бездомни деца, чието родители не искат, не могат или поради някаква друга причина са ги изоставили в дом. Вижте я отблизо. Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво. Надежда, надежда за всички. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Купете с отстъпка за вас. Всеки трябва надежда да има. И на всеки бих давала аз. Колкото трябва за трима, а на този, който няма пари и само отвънка поглежда, бих му дал без да плаща дори всичката своя надежда. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ваня Шалапатова, директор на Фондация за нашите деца. Стига ли ти, Ванче, надеждата твоя, за да я даваш на всички хора, които очакват от теб? Стига ми. Стига ти. Винаги има повече, има даже. Повече, защото много хора я очакват. Ти си нашият герой днес. Заповядай, седни. Не защото сме приятели, работим заедно по една кауза, а защото аз от първия миг, който съм те видяла, вярвам, че трябва да има хора като теб и като Фондация за нашите деца, която първа въведе и приемната грижа в България и работи по такива проекти, като например Къщата на щастието, за която ще говорим след малко. Къща, която вие решихте да направите за деца с много тежки физически увреждания, които никой не иска. Искаш ли да започнем да разкажем най-напред за дейността на фондацията? Фондация за нашите деца вече 19 години работи в България, като първоначално ние бяхме представител на британска благотворителна организация, която имаше една основна цел. Да работи за това българското семейство да бъде цяло, децата да бъдат в семейната среда и да няма разпад на семейство поради каквато и да е причина. И реално ние наследихме до ден днешен тяхните стандарти, тяхната методика за работа с деца и семейство, което наистина е много важно, защото България няма да дългогодишни традиции в модерната социална форма на подкрепа на семейството и на отглеждането на детето в него. И в този смисъл аз искам да поздравя всички зрители с празника на християнското семейство, както и вчера беше Международния ден на детето, защото на 20 ноември е приета конвенцията на ООН за правата на детето. Въобще два много важни дни в дейността на фондацията. И така реално 19 години ние работиме в посока да защитим интереса на детето да живее в семейна среда. Сега, аз съм водеща вече втора година на вечерта на добродетелите, която Фондация за нашите деца организира, и всяка година аз в сценария имам едни цифри, които се увеличават. Помогнахме, миналата година беше, да речем, на 131 деца. Не помня точно, сега ти ще ни кажеш. Да, тази година имаме 171. И аз си давам сметка, че на едно дете човек да помогне, той трябва да бъде щастлив, а камо ли когато помага на толкова много деца. Аз поради това ти казах още в началото, че моята вяра, моят оптимизъм, а и този на целия екип на Фондация за нашите деца е нестихващ. Даже понякога ние знаем, че ако нашата вяра секне,
то понякога никой не може да помогне на определени деца. Затова ние сме задължени винаги да вярваме, че можем да направим магията, за която аз говоря на всяка вечер на добродетелите в живота на детето. А иначе фондацията ни към днешна дата работи в три основни посоки. Първо, ние подкрепяме родителите тогава, когато има криза, за да не се достигне до това детето да бъде оставено в дом. И с подкрепата на много дарители от миналата година до сега ние подкрепихме 171 новородени. Това са деца в първите дни от живота си, да не се разделят със своите семейства. Така ли искаш да кажеш, че 171 майки са били склонни да си оставят детето в дом? Да, и причините бяха много тежки, наистина. Какви са, може да са причините да си оставиш Ванче детето в дома? В единия момент, в единия случай, майката беше сама, много малка като възраст, 19 годишна, също израснала в дом. Тоест, това младо момиче не познава родителския модел, такъв какъвто аз познавам от моите родители и ще го предам и на моите деца. И тук е моят апел към хората в България. Повярвайте, че винаги има много тежка причина една майка или баща да стигна до такова решение. Те с акта на раждане не казват веднага и безотговорно край, аз въобще няма да поема отговорност. В повечето случаи те са притиснати от съдбата. И тук идват експертите на фондации за нашите деца. Какво правите? Как ги намирате въобще? Как знаете, че точно тази майка възнамерява да си остави детето? Първо ние партнираме с отдел за закрила на детето. Това са хората, които понякога първи разбират за такъв случай и ни информират. Също така с някои родилни отделения ние партнираме и реално от родилно отделение ни дават сигнал на нас, както и на отдел за закрила на детето, че има такъв риск. А колегите, това, което правят, това са нашите социални работници, психолози, те дежурят в самото родилно отделение. Тоест, часове понякога, ден след раждането, те започват разговора с майката. Ние създадахме едни стаи, в които този разговор се случва самостоятелно, не пред всички останали хора. И подкрепяме ги емоционално, с психологическа помощ. Като казваш за екипа, и сега ще ти пуснем видео от вечерта на добродетелите, където ти показа целият екип на всички, защото наистина... Да. Едни такива усилия не могат да се осъществят от един човек. Важен е екип като твой. Ето ги твоите хора. Поздравления за всички тях, които едва ли получават толкова големи заплати, колкото са големи сърцата им. Много големи сърца, и аз искам да кажа, че хората, които имам честа да ръководя, са едни изключителни професионалисти. Те се обучават много. На година те минават минимум през 3 обучения за съвременни методи, за работа с малтретирани деца, с родители, които са преживяли загуба в своя живот. Така че искам да подчертая, че колегите в фондация за нашите деца са изключително опитни и постоянно се учат. А колкото повече се учат, толкова повече разбират, че света на детето е толкова непредвидим. Именно за това и създаването на къщата, която сега искаме да бъде новото място за живот за поне 7 деца, е ново предизвикателство за нас. През 2004 ние създадахме такава къща в квартал Коматево в Пловдив. Тя вече работи и ние имаме увереността, че знаем. Тази година целта на вечерта на добродетелите бяха събирането на средства за оборудването на тази къща. Да, да кажем, сега вие сте я намерили, наричате къща на щастието. Аз лично я видях, и обаче трябва вътре... Защо са ви необходими средства? Имате стените, имате покрива, обаче... Да, в момента ние сме се спряли на един такъв имот. Това е къщата, за която се надяваме и нашите консултанти, строителни инженери, които са приятели на фондацията, да ни потвърдят, че тя конструктивно отговаря на нашите очаквания. Но средствата, които ние набрахме от вечер на добродетелите, реално това е първата субсидия в този фонд, с която можем да започнем назначаването на хората, които ще се грижат за децата в къщата, оборудването и обзавеждането на къщата, защото нашата мечта е тя да бъде както домашна среда. Да, т.е. дечицата да имат своето собствено пространство, своите собствени играчки, дрешки, принадлежности, което е много важно за едно човешко същество. Разбира се, в къщата ще има една обикновена семейна среда, ще се приготви храна, ще се играе, ще има същата рутина, такава каквато е в семейството, поради което тези средства са ни нужни за стартирането на грижата за децата в тази къща. Къде се намира тази къща? В момента имота, за който, пак казвам, ние сме се спряли на него, е в Люлин.
Каролин. В София, на много комуникативно място. Ние държим да е в града. Болни дечица, които са останали. Много болни дечица. Даже да, някои от тях казахме, че да. С доста лоша диагноза. Ще имате и специалисти, които да се грижат за толкова. Ще има медицински персонал, който ще наблюдава тяхното състояние, ще се намества там, където трябва. Но нашата основна хипотеза е, че всяко човешко същество трябва да живее в една нелечебна и немедицинска среда. Дори ако има диагноза за летален ефект за даденото същество, то трябва да се радва, особено децата, трябва да се радват на живота, без значение колко време им остава да живее. Те го заслужават. Затова в тази къща няма по никакъв начин да се усеща, че детето е с определено увреждане или че диагнозата му е тежка. Ние ще се грижим за децата така, както те заслужават, с пълната любов, която ще бъде безусловна. Колко пари събрахте на вечерта на добродетели? Колко пари събрахме? Заедно, защото това беше резултат от общи усилия, както на вас водещите, които изключително активно призовавахте хората да отворят сърцата си, така и на всички гости изпълнители. Аз трябва да подчертая, че вечер на добродетелите е едно истинско благотворително събитие, защото всички хора участвахте безвъзмезно. 50 500 лева събрахме само по време на вечерта. С нас се свързаха много фирми след това, които казаха, че ще ни помогнат с строителни материали, за преустройството на къщата, с свои услуги, които за мен нямат цена. Абсолютно. И всъщност това, което се случи на вечер на добродетелите, е, че 165 гости, които ние имахме, приеха тази кауза за своя. За мен нашето общество, което е свикнало с съществуващите домове, свикнало е да гледа, че децата са там, но някакси като че ли не правим крачката ние сами да помогнем. Това, че поне 165 хора казаха, аз искам да съм част от решението за живота на тези 7 увредени деца, това за мен е най-големият успех. Голям успех, разбира се. Ние ще поместим на нашия сайт и на нашата фейсбук стена Денят от близо с мира сметката, така че ако някой иска, също може да продължи да помага. Ще бъде много за добре, защото ние все още набираме средства. Всъщност нашата цел беше 80 000 лева, така че който има възможност, нека да ни подкрепи. Благодаря сърцете си. Благодаря ти, Ваня, за това гостуване. Вие, уважаеми зрители, останете с Денят от близо. На гости след малко ще ни бъде един изключителен български